Здравейте! Тъй като днес свърших работа малко по-рано и ми остана час и половина до залез, грабвам въдицата и гаскам близкото езеро. Дано имам някакъв късмет и успея да ви покажа някоя рибка. Идвам на второто езеро, което съм си набелязал. От него има една изкуствено създадена рекичка, по която мигрира херингата. Идва от океана, качва се до езерото, пуска си хайвера там, умират и така цикъла се завърта постоянно. Газ през джунглата, всичко е много експедитивно, трябва да съм бърз. Все пак съм с ограничено време. Всяко хвърляне е от значение. Мисля да започна директно с силикона. Да, ето. Слагам GoPro на гърдите и след минутка съм отново на линия. Вътре между тях имам и два, които си намерих. Мисля, че бяха на Гари Ямамото. Да, обаче нямам толкова голяма усетна кука за тях. Така че ще си използвам другите, които купих. Чудесно. Сега да видим тук. Слагаме го по този начин. Без утежнение отново. Оп, ето е рибката. Охо, този е хубав. Няма проблеми. Голям кеф е. Не трябва да пътувам по стотина километра, за да хвана две рибки. Ах, откачих я. Бърза смяна на примамките, сложих въртележката. Нека видим на нея дали ще имам някакъв успех. Само да не оставя някъде тук, че както гледам има много закачки. Вой! Изчезна с 300 с въртележката ми. Мале, това беше голям бас. Ой. Трябва да съм много внимателен. Как ги качвам по клоните? Дръж! Дръж. Това беше... Мале. И то по какъв начин? Закачих на дървото. Супер внимателно гледах просто да си взема силикона обратно. Цопна във водата. Мале. Каква бухалка. Прекрасна риба. Както в България, така и тук. И рибките си ги пускаме обратно. Още една. Мале. Дано съм вързал здраво.
Нямам думи. Втори дебелак. Айде, газ обратно. Има още малко светлина. Хвърлям още няколко пъти и се заминавам. Няма какво повече да искам. Мале, този е трети. Мале. Само че влезна отдолу по клоните. Чакай. Ами, смятам да приключвам с риболова. Няма какво повече да искам. Трета поредна голяма риба. Хванах басовете, за които съм тук. Така че надявам се видеото да ви е харесало и до скоро. Айде, газ!